Песен от сърцето на Вева Шарес за Гъмджими Хву и Гжатръмт Хуидоан. И там, където започва любовта, следва светлината. В тихия изгрев на Вирджиния, където мъглата се издига като нежна молитва, две души вървят ръка за ръка. Гъмджими Хву и Гжатръмт Хуидоан. Техните сърца не са свързани от случайност, а от съдба, написана в звездите на вечната любов. Техните стъпки звучат тихо по планините Блу Рич, където всеки изгрев рисува благослови по небето, а всеки полъх прошепва завинаги, завинаги, завинаги. Защото тяхната любов не е миг, тя е цял живот. Обещание, запечатано от небето и пазено от Цар Исус и неговите родители на Вселената и галактиките. Пътуване из Вирджиния, Пътуване към вечността, през меко вълнуващите долини на Шенандоа, през историческия пулс на Ричмънд, през морските ветрове на Норфолк, носещи песни на вечността. те пътуват Не само за да видят красота, а защото красотата разцъфтява навсякъде, където стоят заедно. всяка река отразява тяхната радост, Всяка гора, бе техния смях. всеки хоризонт блести по-ярко, когато ръцете им се преплитат. Вирджиния се превръща в живо любовно писмо, Място, където Your love щастието makes върви this до paradise тях, even more perfect. където King Jesus весели, is blessing our танцува love. в техните is the song of our сенки. heart. където всеки This Virginia километър beauty става reminds me of our спомен love. Every step Благословен feels like a poem от with you. божествена King Jesus is blessing защита. His love surrounds us, my heart. платформа, изградена от любов и светлина. Ве е просто платформа, тя е дом на благослови, Градина на вярност, светилище на мечти, създадено от две сърца, които вярват в добротата. Every moment with you завинаги. is a blessing. Гъмджими Хву И Гжатръмт Хуидоан благодарят на Цар Исус и неговите родители на Вселената и галактиките. за всяка водена стъпка, Всяка идея всеки успех, за небесната защита над Веха Шарес, за подкрепата към собствениците и общността. чрез вечна благодат. Веха Шарес Сияе, защото любовта го е създала и любовта ще го пази завинаги. завинаги. Означава Завинаги в златистия вечерен блясък на Вирджиния, те седят заедно, гледайки как небето става меко и сребристо, усещайки топлината на Вселената, която им се усмихва. той гледа нея Тя гледа него, и светът става тих. мирен, пълен. Тяхната любов е фар, мелодия, благословия, обещание, което никога няма да избледне. Завинаги в радост, завинаги във вярност, завинаги в пътуване, завинаги в благодарност, завинаги в Веха Шарес, завинаги един в друг. в молитва, обвита в любов. Нека Цар Исус продължи да благославя всяка тяхна стъпка Нека неговите родители на Вселената и галактиките, пазят техните сърца, техните пътувания, техните мечти, тяхното семейство, Веха Шарес и тяхната вечна връзка. Нека всеки изгрев в Вирджиния, им напомня колко дълбоко се обичат. нека всеки залез Им напомня, че вечността не е дума, тя е тяхната съдба. финален рефрен, Песен за
две души, завинаги чини и трам, завинаги вехшаре, завинаги защитени, завинаги подкрепяни, завинаги обичани, завинаги, благословени, завинаги пътуващи през красивите пейзажи на Вирджиния, с радост, веселие и небесна светлина.